Добро утро, прекрасни хора! Чудесен ден ви пожелаваме! Отново в нашата любима рубрика «Стъпки към успеха» съм поканила една от най-успешните ни ученички в нашата академия, Лоска. Сега ще я помоля да се представи, но тя за мен е пример за човек, който наистина промени себе си, защото знаете, че в нашите обучения, освен огромната база знания, получавате практически насочености и хората имат резултати още по време на самия курс. Вече 5 години работиме и много се радвам точно от такива хора да приветствам и да ви запозная с звездите на промяната. Здравей, Лоска! Представи се на нашите зрители. Здравей, Стояна! Здравейте на всички! Стояна, за мен е чест и удоволствие да бъда твой гост. Благодаря за поканата. Казвам се Лоска Петкова, почти на 55 години. Да бъда, ако мога така да нарека, част от семейството на Академия Щастлив живот. Се случи след като си закупих един твой пакет, в който беше книгата «Силата на рода». Уникална книга, поздравления. Благодаря. И точно там една думичка констелация ме провокира да влезна в сайта и да си закупя първия курс «Основи на констелациите». Как се промени живота ти след този курс? Защото аз знам, че ти имаш много големи успехи, знам, че все още не практикуваш много активно, но Жени и другите момичета казаха, че много хубави констелации правиш. Обясни, моля те, как се промени твоя живот преди и след констелациите, защото това е един от моите любими проекти, ти знаеш колко е дълбок и как в него толкова много неща за кратко време човек отработва. Наистина уникален курс, Стояна. Значи, основното, което ми хареса, беше този системен подход. Да. Наистина уникален подход. Да си на своето място в системата, в своя функционал е наистина уникално. Да се научиш да не съдиш, да приемаш хората такива, каквито са, това е наистина невероятно. Да, в констелации се правят много дълбоки преработки. Всъщност, дори причината да запиша този курс беше за лична преработка, но след практиките този курс много ми хареса и аз дори го повторих точно заради практиките. А той беше вече и конструиран по малко по-различен начин, което беше супер, просто обновен. И научаваш още и още нови неща. И звездата на Милтън Ериксън просто ми е любима. Да. Любима и работи. Да, Милтън Ериксон, той е много известен психотерапевт, върху кой неговия труд се строи всъщност психоанализата, коучинга, NLP-то върху него е построено и аз строила моята школа. Искам да разкажеш. Да, ти беше точно така. Ти беше на пети поток и после на шести, когато го реконструирах и сложих още повече NLP практики вътре. Какво беше преди да влезеш в констелациите и какво беше след? Можеш ли да го разкажеш като ефекти върху живота ти? Личният ти пример. Значи аз върху себе си работя от доста години, може би от 2005-2006, когато изпаднах в ситуация, която никак не ми харесваше. И след това минаваш през различни така, чувства от гняв, болката до отричане, но в един момент решаваш, че е време да се вземеш в ръце, приемаш нещата такива каквито са и търсиш вариант да се справиш. За мен този вариант беше всъщност една книга, която години наред беше за мен настолна. Това е «Изликувай живота си» на Луис Хей. Да. Обожавам я. Но и в годините продължих да работя, включих Ho'oponopono, създадох си моя система да се справям в различни трудни ситуации, но нещо наистина ми липсваше. И аз винаги съм си търсила информация и случайно, то всъщност няма случайни неща, попаднах на твоите групи и те следя от 2021 година в началото. Но 2022 вече бях
член на Академия Щастлив живот с курса Констелации. И наистина там се случиха дълбоки преработки. Значи научаваш се на много неща. Научаваш се на неутралност. Да приемаш нещата такива, каквито са. Да не съдиш другите. Да застанеш своето място в системата. Особено хората от моето поколение, майките, винаги поставят децата си на първо място. Да. За мен беше същото. И това да се науча да поставям себе си на първо място беше изключително голямо предизвикателство, мога да кажа, но успях благодарение на твоя курс. От NLP си взех личните граници. Научих да. Си да си поставям и лични граници. Освен това, аз много обичам да помагам. Ролята на спасител в триъгълника на Карпман ми беше една от любимите. Да, абсолютно. И се завъртах и в този триъгълник, минавах през всички роли. Не, че в момента това не се случва. Ние сме живи хора, живеем с други хора и няма как понякога да не се почувстваш като жертва и това е нормално. Въпросът е да съумяваме бързо да излизаме от този триъгълник. Нали? Това е което е ценното, което ти ни учиш да се справяме. Да, защото системният подход всъщност има три основни неща в него. Първото е аз сега в коя система взаимодействам. Нали така? Каква е целта на тая система? Следващия въпрос е каква е моята роля в тая система? Нали? Защото когато ги събереш тези трите неща, тогава автоматично заставаш на твоето място. Констелациите са прекрасен метод. Въпросът е, че ние системния подход дори го опростяваме. Не винаги е необходимо за всяко нещо да се прави констелация. Понякога е достатъчно осъзнаването. При тебе как се получава с осъзнаванията? Вероятно е. Много неща осъзнах. Значи в началото, когато съм работила със себе си, беше много по-трудно и тогава мислих да променя това, което е около мен, обкръжаваща среда. Но пирамидата на Дилц с промяна в себе си, тя е най-трудно да промениш първо себе си, да се промени всичко около теб. Това наистина е трудно. Защото ние решаваме, че можем да променим този, онзи, втори, трети, пети, за да се чувстваме добре. Но всъщност тази промяна трябва да започне от нас самите, за да променим това, което е около нас. Вътрешната промяна и тя е много ценна. Да, и е много трудно за хората, защото ние сме свикнали да контролираме неща, които не можем да контролираме. И това довежда хората точно до тази тревожност, за която казваш ти. Дори някои хора изпадат в паника, така и имат такива прекалено невротично поведение, когато трябва всичките да контролираме, нали, мъжа, детето, майка ми, баща ми, колегите, приятелите. А единственият човек, който можем да контролираме, това сме самите ние. И е много трудно да се върне този контрол. На думи е много лесно, нали, на лайв, като го кажа. Всички го разбират, че е така, но ние всъщност в констелациите учиме самите инструменти в NLP, защото те са различни курсове, но са много ценни. Слушам те. Аз също бях от контролиращите родители, така да кажа. И между другото, когато в NLP инструмента рефрейминг беше въведен, много ми хареса, защото това смятах, че е едно мое много негативно качество. То да, когато мине граници, наистина е негативно, но когато погледнах и от друга гледна точка, защото което е много ценно при твоите курсове е това, че даваш нова гледна точка. Точно така. Това е целта всъщност на цялата академия да я направя. Да види човек, че той всъщност не е правил грешки, нали, знаеш вече, че няма грешки, има опит, че всъщност всяко нещо, което ние мислиме за негативно качество, това е положително качество, което прекалено ние сме го оставили без контрол. И това е първата лекция на NLP. Аз съм влюбена в този курс. Който не е минал NLP, да се запише на NLP констелации, гарантирано, че ви променят живота. Днес на гости ни е лъчезарната
лоска. Вижте колко е красива и усмихната, една прекрасна дама. Задавайте и въпроси. Тя е извършила личната си трансформация, може да помогне и на вас. Задавайте конкретни въпроси, ако се интересувате. Добро утро на всички. Винаги с Академия Щастлив живот. Благодаря, Стояна, ти даде да изпълни живота ми с много знания и любов към живота. Благодаря, Пепи. Сега да може да задавате въпроси на Лоска. Аз имам въпрос към тебе. Искам да вдъхновиме жените. Сега, например, следва 8 март празника. Обаче много жени, ето сега започва пролета, все повече слънце има, но много жени са изпаднали в тази роля на прекалено на хамстера в колелото, прекалено много неща правят, прекалено много контролират околните и в един момент те не се чувстват щастливи, не намират любовта в себе си. Какво би посъветвала една дама, която се събуди една сутрин на нашата възраст, примерно 50-55, и реши, че живота и всъщност не е това, което тя някога искала? Откъде да започнеш? Да, разбира се, но ето ти си започнала книгите, Луис Хей, да обичаш себе си, позитивни утвърждения, обучения. Според тебе, кое би могло да помогне? Защото много хора са в тази ситуация и те не се и осъзнават, дори книги не купуват. За мен най-важното е човек да поиска всъщност да има промяна, да види, че може да има промяна. Първото, според мен, най-важно е да повярват в себе си, че заслужават най-доброто. Да. Да повярват, че заслужават най-доброто и по този начин ще получат най-доброто. Да бъдат благодарни. Аз много вярвам в благодарността. Да. Значи, една мисъл на... Не си спомня на кой, но дори единствената молитва да бъде аз благодаря, е достатъчна. Значи, това, което научих от теб, Стояна, е че да благодарим за това, което не се е случвало. Не се е случило още. Това, което искаме да се случим. И всъщност благодарността е много, много хубаво чувство. И когато изпитваш такава благодарност, всъщност няма как да мислиш, че живота ти е безмислен. Значи да се научат да благодарят и за хубавото, и за лошото, което ни се е случило, защото това е урок, който ние трябва да научим, за да променим себе си. И следващото е да мечтаят. Защото, и това също от теб го научих, че мечтите намират нас. Да. Не ние тях. И щом имаме мечта, значи имаме всички ресурси да я постигнем. Абсолютно да е така. Това е прием от НЛП. Просто ти не можеш в околната среда да забележиш нещо, което го нямаш в себе си. И ако някоя мечта те вика, там нещо ти харесва, значи, че ти го имаш потенциала. Както и много често казвам, че ако ние завиждаме или изпитваме нещо негативно към конкретен човек, ние всъщност отказваме да разбереме, че този човек задоволява някаква потребност, която ние потискаме. Това също е много интересно от НЛП. Но много те подкрепям за благодарността, защото за мен това е основата, всъщност от която човек да започне да гради живота си. Аз, между другото, първия ми маратон, който направих, беше безплатен в една група Силата на благодарността. Той беше безплатен маратон, 23 се видя. Може би и на книга ще го направя, защото... Цялата идея е, че ти не можеш едновременно да мислиш за две неща, нали? Не можеш едновременно да си дълбоко разочарован и нещастен и наистина благодарен и пълен с хубави емоции. И това е най-бързия начин да превключиш. Как се промени при тебе живота ти чрез практиката на благодарността? Ами аз години започнах да пиша в една тетрадка и да благодаря за всяко нещо, което ми се е случило. Малко ми беше трудно да благодаря за негативните неща. Ами, да ние благодарим за уроците. Във времето се научих и това ти дава повече сила, повече позитивизъм, по-лесно започваш да постигаш нещата, вярваш в себе си. Много неща се променят, но има и нещо друго. Трябва човек да иска да го направи. Не можеш да накараш някой на сила. Не можеш да накараш някой да се осъзнае. Колкото и да искаш понякога да помогнеш на приятели, на близки, ако те не искат,
Просто няма как да се случи. Дори да дадеш съвете, ето, ти ме попита как можеш да посъветваш тези жени, които се събуждат сутрин и не се чувстват удовлетворени от живота. Дори аз да дам съвети, който и да им даде съвет, те отвътре нямат ли желанието да го направят? Те имат всички ресурси, защото всеки един от нас е различен и уникален по собствен начин. И той трябва да си намери, аз поне така мисля, своя път да постигне нещата. Да го направи по своя начин. Да, когато има един готов шаблон да работиш, нали, готови афермации, съвети, това е чудесно, но трябва да го причупиш през собствената си призма. Да включиш собствената си ценност на система. Просто това, което теб ще те радва. Не можеш да вземеш от някой нещо на готово, без то да ти резонира. Абсолютно съм съгласна, но аз мисля, че на нашата страница има все пак събудени хора, защото... О, да. За страницата не говоря, говоря по принцип. Тук всички са осъзнати, че Стояна няма как някой да е при теб и да не е стигнал до осъзнаване. Говоря по принцип. За тук спор няма. Никой не е дошъл случайно, убедена съм в това. То няма случайности, ние се привличаме. Аз имам знания, на които съм проводник и искам да ги дам на хората. Ето, осъзнати хора като тебе идват, обучават се и променят живота си. Павлина Симеонова коментира, аз преди години, като исках да контролирам мъжа ми, 4 месеца бях с много силна болка, рязка, докато получават, когато му се гневя. И когато се осъзнах, че болките са от това, болките изчезнаха. Но 4 месеца не можех да водя нормален живот. Благодаря ти, Павлина, за това осъзнаване и за споделянето. Ти как ще го коментираш, като човек, който участва в много констелации? Ами психосоматика, мога да кажа. Абсолютно. Психосоматика, значи, въпреки, че е контролирала, нали, съпруга си, тази дама, тя е изпитвала вътрешна съпротива. Вътрешен това конфликт. Това естествено рефлектира. Добро утро на всички на гости. Ние Лоска Петкова, така че може да и задавате въпроси. Тя е наша студентка, много успешна, констелации, NLP. А сега си в Академията за треньори. Кажи, какви са осъзнаванията ти от първите видеа? Там също е много... Много Стояна, невероятен курс. То просто няма твой курс, който да не дава много знания, много са ценни курсови, ти казвам го цялата си душа и сърце. Поднесени са по начин, който е близък за всеки един от нас. Да не говоря за енергията, която е в всички курсове. Твоята харизма, начина по който поднасяш нещата. Просто нямам думи да изкажа всичко това. Голямо предизвикателство в Академия за треньори и консултанти. Още от първите две видеа, просто да. Много, много, много работа. Наистина голямо предизвикателство. И аз, понеже съм от прилежните ученички, гледам да си имаш резултати от нещата. Много обичам да пиша всичко. И така, доста ми е натоварено, невероятен курс е. Очаквам наистина много голяма трансформация след него. И да споделя и за коучинга. Аз минах и през него, скоро го завърших, но наистина много го обичам. Много, много ми харесват това, че да, констелациите наистина са невероятни. Аз щом два пъти ги записах, значи за мен са нещо изключително. Коучинга също не им отстъпя. И това му е хубавото, че той гледа на нас, че ние сме продукт на нашето минало. Каквото сме постигнали, постигнали сме до сега. Да се ровим пък изключително много в миналото също не е добра идея. Нали? Това е мое лично мнение. Не е твое лично мнение, това е мое мнение. Защото не може непрекъснато за всяко нещо да се търсят корени. Има хора, които се вманиачават. Ти си била в констелациите. Знам, че моите констелации водят до пристрастяване. И има хора, които всеки ден искат да правят различна и различна констелация от работка. Обаче повече от три пъти за един казус няма смисъл да се работи. И най-важното
най-важното е ние да гледаме напред. Защото ако си се обърнал по линията на живота, нали помниш констелациите? Ако си се обърнал назад и непрекъснато ровиш, т.е. ти не си тук и сега и не гледаш към твоето бъдеще. И пак нямаш тази енергия за живот. Да, благодаря ти за тази отметка. И какво беше ценно за тебе в коучинга? Той е много по-различен курс и от NLP, и от констелациите, и от всичко останало, но е много хубав курс, защото структурира мисленето. Да, много ценно беше за мен също това, че в коучинга няма грешки, има опитности. Ама той е така. Да, така е. Така е стояло, когато цял живот си възпитавам по начин, по който са ти изтъквали грешките. Аз, между другото, по професия съм учител и даже когато бях в този курс, така и когато те слушах за червения химикал. Така ми беше малко. Не е ли така? Между другото, наистина в еврейските училища и семейства, там децата не им подчертават червения химикал. Аз още помня, аз съм пълна отличничка, винаги била цял живот, нали, гордостта на мама и татко, пълна отличничка. И още помня, когато са ми зачертали, че нещо не ми е както с червения химикал. И това в коучинга беше много ценно, защото то всъщност наистина, колкото повече грешки правиш, толкова по-опитен човек си. Ти ако не правиш никаква грешка, ти какъв живот си живял? Един безмислен живот. Тоест, ти нямаш опитност върху която да градиш. Да, аз наистина съм се страхувала и това успях да преработя. Съм се страхувала да не правя грешки. Нали, искам нещата да бъдат перфектни, което е, да не казвам, ама просто нещо, което не си харесвам. Нали, перфекционизма. Този перфекционизъм изключително много ни пречи. Това знаеш ли защо е било? Защото е трябвало да избираш, примерно, когато си правила полезни, хубави неща, не са те хвалили достатъчно, но когато си правила неща, които не са на достатъчна висота според родителското тяло, си била порицавана. И в един момент ти знаеш, че и да направиш нещо, няма да си похвалена. Ако не го направиш добре, пък ще бъдеш... Това като дете се формира в психиката като конфликт. И в един момент толкова много хора на възраст, нали вече като нашата, не могат да направят крачка напред. Ето, изкарали са 10 курса, ще изкарам още 20 курса, още не мога да направя крачката, нали, примерно да се заявя като професионалист. Защото този перфекционизъм се обяснява отново с детско-родителските модели. Така че коучинга наистина е един невероятен подход, много, много. Няма курс, който да не е ценен за мен. Всички курсове, които аз, нали, съм минала, не познавам другите курсове. Ама нали, ти си минала основните. Да, ти си минала основните. Аз така си ги подредих Стояна. Значи влезнах в констелации и след като в тях в твоя метод е изключителен любов, приемане и благодарност. Това звучи просто невероятно. Ама то е така. Ние не можем да променим нищо, ако не го приемеме, не сме благодарни за тая опитност и нямаме любов в сърцето, чрез която да искаме да вървим напред. И понеже видях, че в констелации има много NLP и коучинг и си казах, о, следващия курс ще бъде NLP. След това коучинга, така си ги подредих. Нали, избрах си моят начин, не знам дали е правилен, но абсолютно така правилен. Си ги подредих. Да, абсолютно правилен е и сега си в Академията за треньори. Това вече е върха на черешката на тортата, защото имаме тук и бизнес академия. По какъв начин се чувстваш, когато ти взимаш нови знания? Защото много хора смятат, че максимума е университета, примерно, и след това трябва да гледаме Big Brother всяка вечер и това е информацията, нали, която трябва да приемеме. Ами всъщност човек трябва да се развива цял живот, да учи цял живот. Никой не може да се научи с 5 години образование или с 7 години. Просто трябва цял живот да се развива и да се учи. И аз така мисля. Освен това, действителността се променя непрекъснато и ние трябва да се променяме, за да съответстваме на тая действителност. Например, програмите, които се продават по философия и по психология, те са от 70-80 години. Много малко са осъвременени. Докато коучинга, NLP, те са съвременни неща, които много лесно помагат всъщност на човека да промени живота си.
Аз имам един такъв провокативен въпрос към тебе. Как се отнася твоето обкръжение към твоето желание да се обучаваш и към твоите промени? Защото когато изведнъж ти решиш да слагаш лични граници, когато решиш да не ги спасяваш всичките подред, аз съм забелязала, че обикновено има реакция и то в близкото обкръжение. Как се получи при тебе? Ами, в интерес на истината, имаше такива малко катаклизми в отношенията между мен и мои приятелки. Имаше едно леко дръпване, което може би не беше много продължително, но докато възприемат, така да кажа, моето ново аз, за отстояване на личните граници, даже понякога ми се изсърдиха, така да кажа. Насърденето знаеме, че е манипулация, нали? Така от НЛП знаеш, че без да искат се опитва да те манипулират неосъзнато, защото те търсят твоето внимание, което си им давала прекалено преди. Да, аз много обичах да давам съвети, искани и непоискани, но тук се научих, че въпреки, че знам не прави непоискано добро, това го знам от години, всеки го знае, но едно е на теория, едно е да го спазваш. Сега поне си научих, наистина благодаря ти, ама наистина го спазвам, не правя ни поискано добро. И по този начин променя живота ти. Много хора смятат, че като спрат да правят непоискано добро, те всъщност ще влошат отношенията си. Аз затова те питам, защото когато останалите са свикнали да им даваш ресурси от рода на време, на пари, на всякакъв вид енергия дори. Нали сега, що не дойдеш да ми помогнеш нас да изчистим? Що не ми гледаш децата тук 3 часа, аз ще отида или къде си? И когато спреме да го правиме, винаги има някаква реакция, но аз казвам, че има транзитен период между 1 и 3 месеца, да. Не знам по тебе колко е продължил, но да. Хората, които наистина искат да бъдат с тебе и вече осъзнават кое е твоето истинско аз и твоите принципи, всъщност ще го уважат. Точно така стана, Стояна. След няколко месеца нещата пак си дойдоха на мястото, но имаше един такъв период, в който даже и аз се чувствах на моменти, упреквах се, така да кажа. На моменти минах през един такъв период, в който също упреквах и себе си, аз защо така, да не би да ги обиждам по този начин, но устоях. Устоях себе си. Заела си твоето място в системата, което изобщо да. Не е лесно след толкова години, нали, всъщност живот по друг начин. Анжелика казва: здравейте, Лоска, с тебе се познаваме от работата в Аквасорс. Помогнаха ли ти курсовете на Стояна на работата ти в Аквасорс? Да, изключително много. Ами всъщност точно тук това, което научих, ми помогна да контактувам правилно с клиентите, с моите партньори, да поднасям информацията по начин, по който ще им бъде на тях интересно. В един разговор ми помогнаха много от техниките, които изучих в курсовете. Така че няма как да се грижи за здравето си, според мен, и да не включиш и ума, и душата. Емоциите Абсолютно. Са важни. Да, това е много хубаво, че ти имаш доход допълнителен и прилагаш наученото всъщност за да растеш. Аз много често казвам, че личностното израстване води и до бизнес израстване. Така че много се радвам, ако при тебе така точно се получава. И като говорим за здраве, какви са основните принципи, които ти спазваш и препоръчваш по принцип? На околните, които се искат от тебе съвет като представител на такава компания? Ами, всъщност, преди всичко, аз ще комбинирам, преди всичко, да поставяме себе си на първо място. Да се грижим за себе си и за трите си. Значи, аз много уважавам холистичния подход. И това, че човек всъщност е съвкупност от три нива – физическо, умствено, емоционално и духовно ниво. И няма как ние да сме напълно здрави, ако не се грижим за всички тези три нива.
за физическото, за умствено-емоционалното и за духовното ниво. И всъщност точно умствено-емоционално и духовно ниво е това, което аз получавам като информация точно тук. Как да се грижим за тях. За физическото повечето от нас знаят, нали, естествено спорт, сън, здравословно хранене, витамини и така нататък, но много по-трудно е да постигнем този баланс между трите нива и затова тези курсове са изключително ценни. Благодаря, Стояна. И аз благодаря и смятам, че ти ще бъдеш един прекрасен холистичен коуч. Надявам се след Академията за треньори да си направиш вече открита твоя такава страничка и да започнеш, защото имаш безкрайен потенциал да съветваш хората, защо не да напишеш и такава книга, просто да развиваш себе си, тъй като аз знам, че и големи приятелства стават в курсовете, твоите приятели от курсовете казаха, че си невероятен човек, винаги си на среща. И смятам, че можеш много да дадеш от тая гледна точка, защото точно когато знаеш как се работи правилно с ума, как се работи с духа, с душата, с духа, с емоционалното тяло и имаш препоръки за здравето, това е за мен идеалната основа на холистичния коуч. Мислила ли си в тази посока? Тази посока мисля, Стоян. Все едно ми прочети мислите. Не, аз те виждам. Аз на моите студенти много често просто виждам техния потенциал, а ти имаш безкраен потенциал. Така че много ще се радвам да го развиеш. Ето Росен каза, здравейте Стояна и Лоска. Поздравявам Лоска, тя притежава умението да разгадае потребностите дори на непознат човек и да го консултира. Тя е невероятна успех, Лоска. Ето виж какво казват твоите състуденти за тебе. Благодари мене, Росен. Аз искам нещо друго да кажа. Стояна, ти вмъкна приятелства, искам и за това да споделя. Всъщност аз съм работила сама с себе си и повярва, че наистина е много трудно. Но тук, когато работиш в екип, всички са толкова добронамерени, толкова позитивно настроени. Те са опора, подкрепа. Създаваш една такава невероятна среда. Да не говоря за менторите, просто те са невероятни жени, изключителен професионалист, голямо сърце, невероятна е, много я обичам. Поли, винаги на среща, Криси, просто невероятен екип сте, Стояна, невероятен. Отделно в групата да работиш с всички тези хора, които гледат в твоята посока, които те подкрепят, просто е невероятно. Енергията да работиш в един такъв екип е невероятно. Аз много се гордея, че точно в моите курсове привличаме хора на нашата вибрация. И всъщност хората, които работят за мене, също влагат цялото си сърце. Аз наистина не знам какво бих правила без Жени, защото тя е стълба, тя е основата. Смисъл, аз давам много хубаво информацията, подбрана кратко и ясно, но тя провежда с вас много дълбоки практики. На всеки от вас обръща внимание. И много съм горда, че тя... Поли също, Криси са част от екипа. Но вие самите създавате помежду си много хубави приятелства. Много. Още от констелациите. Да. Много невероятни приятелства изградих аз също тук. Продължаваме да си поддържаме контакти с момичетата, събираме се и това всичко го дължим на теб, Стояна. Невероятна си. Благодаря ти много, Лози. Какви са твоите пожелания към нашите зрители? Какво искаш да им предадеш като мисъл, като настроение? Първо, да бъдат здрави. Им пожелавам от все сърце. Да вярват в себе си, да обичат себе си и да са благодарни. И да мечтаят. Да. Това за мечтите е много важно. Галя Славова казва, да, така е, енергията на екипа е невероятна, Лоска е уникална. Цецка казва, здравейте, радвам се, че гледам този лайв. Благодаря на всички вас, прекрасни хора. Много благодаря на лъчезарната Лоска. Пожелавам ти грандиозен успех. Аз знам, че ти ще го имаш, защото в тебе имаш всички качества. Хората, които са се докоснали до тебе, аз просто чувам техните думи. Всички ти... пожелават и те виждат като наистина един прекрасен холистичен коуч.
Бъди благословена, а на вас, скъпи приятели, поддържайте високото си настроение. Записвайте се в нашите курсове, вярвайте в себе си. Както каза Лоска, мечтайте, работете, бъдете благодарни и много скоро вашата реалност ще бъде близко до това, което вие толкова дълго искате. Имам въпрос, кой курс да си подаря, с кой да започна, че нещо съм в застой, пита Павлина. Последен въпрос. Какво ще посъветваш от тия курсове, които ти си преминала, от кой курс да започне? На мене всичките са ми любими, аз веднага казвам всичко, почнете. Стояна и на мен, до тук всички са ми любими. Да. Но аз бих я посъветвала, поне аз започнах от констелации. Първо да преработим своите ограничаващи вярвания, своите негативни сценарии, негативни чувства да трансформираме, за да можем да вървим напред. Защото с констелации се започва, с констелациите са много дълбока лична преработка. И когато се освободиш от този тежък товар, когато признаеш ресурсите на родители и народ, защото те са ни невероятен ресурс, тогава по-лесно ще вървиш напред. И аз за това така си подредих курсовете, но това е моя, нали, моя гледна точка. Да, но ти си човек, който е преминал тези. Това те питат хората, защото ти си преминала вече 4 курса. Да, така мисля аз. Но искам и нещо друго да посъветвам дамата. Нека да се научи да се съветва и със себе си. Значи отговор е вътре в нея. Аз когато записах курса констелации, преди да го запиша, ще споделя още нещо. Стояна търсих си знак. Дали този или коучинга да бъде. Един от двата курса. Бях си набелязала и си търсих знак кой да бъде. Абсолютно. Между другото и Миглена, тя по същия начин се беше записала в миналата Академия за треньори, тя по няколко курса и много се чудеше за констелациите и беше казала, искам да видя знак и беше видяла знак от нейната починала майка, нали, едно сърце, да, запиши си, се записа. Така че и аз вярвам в знаците, системата никога не прави грешки. След като сте тук, имате нужда да бъдете и отново да благодарим на Лоска за нейната усмивка, прекрасното и настроение и позитивната настройка, която ни даде. Прекрасен ден на всички!